ще видите отново тази информация подробно и в програмата за кандидатстване, както и в програмното ръководство. Интересно впечатление прави тук, че България е в категория с доста по-висок жизнен стандарт, отколкото някои от останалите участнички в програмата. Което в голяма степен би било подходящо за тези, които ще реализират входяща мобилност, а не изходяща такава. Но в случай, че вие кандидатствате за изпращане на участници в чужбина, това за вас няма да има чак такова значение. Тук са ставките за мобилност на персонал и придружаващи лица. Въпреки, че тези придружаващи лица обикновено участват в проекти за мобилност на обучаеми, които бяха в предната категория, придружаващите лица и персонал се ползват от тези ставки, които, както виждате, тук са по-високи и са обединени в по-малък брой групи на отделните държави. Като тук отново вариацията е между 100 и 160 евро за най-развитите държави. Тук са извадени няколко връзки за достъп, но аз ви съветвам да не се мъчите да подписвате. Погледнете на нашата интернет страница, там има такава информация предоставена. Съвсем накратко ще ви кажа основните стъпки, свързани с самото кандидатстване, тъй като заради изискването то да бъде електронно, са въведени някои промени. Първото основно нещо, което трябва да направите, е да се регистрирате и да получите потребителско име и парола в единния портал на Европейската комисия ICAS или European Commission Authentication Service. Някои от вас, предполагам, че вече ползват този портал в рамките на проектите си за мобилни споделения до Da Vinci. Ако имате регистрация от там, можете да използвате същата. Не се опитвайте да правите нова. Този портал е основен за комисията и при регистрация в него, вече в зависимост от целта, за която сте направили регистрацията, можете да получавате достъп до най-различни други сектори и услуги с едно и също потребителско име и парола. Съответно, този портал ще използвате не само на етапа на кандидатстване, ще го използвате и на етапа на отчитане. Също така, ако кандидатствате и за други дейности, като например централизирани или за други проекти и програми на Европейската комисия, отново ще използвате този портал за отправна точка. След като направите регистрация там и получите потребителско име и парола, трябва да се регистрирате в друг портал, ще получите отново ръководство. Порталът се нарича URF. Има публикувано ръководство за работа с него на нашата страница, където ще получите персонален идентификационен код, уникален код от 9 цифри, който ще бъде асоцииран с вашата организация и ще се използва при идентифицирането ви от страна както на националните агенции, така и на Европейската комисия. Когато кандидатствате, този код ще се използва във вашата кандидатура и по този начин ще се проверява вашата валидност като организация, дали всъщност тази кандидатура идва точно от вашата организация или някой друг се опитва да подаде апликация вместо вас. Респективно, очаква се този код, след като сте направили регистрацията си и подавате кандидатурата, той да се налива автоматично в нея, но все още очакваме да видим как точно ще работят механизмите. Искам да обърна внимание, че чуждите организации, тези, които ги партнират по време на проекта, също трябва да бъдат регистрирани и също трябва да имат такъв код, който трябва да бъде предоставен при кандидатстването. Така че е желателно да комуникирате това с тях. Те би трябвало също да са информирани и от техните национални агенции, но наистина е много важно да се знае, че всички организации, които участват в проекта, трябва да бъдат регистрирани и трябва да има съответно такъв тип код. След което вече, когато сте направили регистрацията, когато имате тези данни, можете да подадете кандидатурата си онлайн. На този етап очакваме самите формуляри за кандидатстване да бъдат достъпни посредством нашата интернет страница, страницата на Центъра за развитие на човешките ресурси. Очакваме създаване на конкретна секция за кандидатстване, където можете да изтеглите формуляра, респективно да го попълните и подадете онлайн. Тук искам да кажа няколко
няколко думи за това как ще се оценяват самите кандидатури, така че да бъдете по-добре подготвени при разписването на проектите. След като подадете кандидатурите, всички те ще преминат три етапа на оценка. Първият основен етап това е проверката за легитимност. Легитимността е проверка за съответствие на формални критерии, като например дали кандидатурата е подадена в срок, дали кандидатната организация, която отговаря на съответните изисквания на програмата и дадената целева група и респективно дали са приложени всички необходими документи. Обръщам внимание, че в случай, че няма покриване на тези критерии, това е основание за отпадане на кандидатурата и недопускането до следващия етап по оценка на качеството. Разбира се, предвижда се механизъм за изискване на допълнителни документи на по-късен етап, така че да ви обясним на случай, че нещо е пропуснато, но наистина ви моля да обърнете внимание, когато подавате кандидатурата за тази проверка за легитимност, за да може да не се допуска отпадането на предложението преди достигане оценка на качеството. Оценката за качество е най-същественият етап от процеса на оценяване. Тя се извършва от външни за националната агенция независими експерти на съответната образователна сфера и цели да се оцени до каква степен кандидатурата съответства на целите на програмата, до каква степен дейностите, които са заложени в нея, са изпълнили и най-вече какви ще бъдат ползите за всички ангажирани в проекта. Тук искам да ви покажа какъв е принципа на оценка. Има три основни компонента за тези сектори, които разгледахме, които носят съответен брой точки. Първият основен сектор това е релевантността на проекта или до каква степен вашата кандидатура се отнася към съответния образователен сектор, до каква степен покрива тези нужди и до каква степен адресира адекватната целева група. Ще видите, ние тук сме подготвили, за съжаление са малък брой, но отново ще ги видите и онлайн. Малко по-подобен вид описани тези сектори с малко повече допълнителна информация, която ви показва какво точно ще се разглежда на всеки един от тях. Тоест по-подобно обяснение на това какво е релевантност, какво е въздействие и какво е качество. Следващата секция е качеството на проекта и степента на постижимост на целите и това до каква степен вие адекватно сте мотивирали обосновали дейностите, които ще изпълнявате и как сте защитили вашата възможност да ги реализирате на практика и какъв капацитет притежавате да го направите. И на последно място, тук искам да обърна внимание на това колко голямо значение дава на това Европейската комисия е въздействието и разпространението на резултатите. До сегашният опит е показал, че след приключването на проекта обикновено всичко спира до там и резултатите рядко се разпространяват до голяма степен извън рамките на организацията, като тук визирам не само публикуването на информация, ами индуцирането на това да се създаде нов проект в резултат от запознаването на някоя организация с това, че друга вече е реализирала успешно такъв. Това е нещото, което цели комисията, иска по-добра обмяна на информация, по-добра обмяна на резултати и на добри практики, така че успешната реализация на един проект да може да породи създаването на други. За това този критерий е изведен отделно в формуляра и на него е дадена съществена тежест. Също много важно нещо, на което трябва да обърна внимание, както виждате от общите брой точки, които са предоставени в отделните секции, максималният брой точки, които може да получи кандидатурата ви е 100. За да бъде преминало успешно оценката за качество, кандидатурата трябва да получи минимум 60 точки. За разлика от предходните години, когато беше достатъчно да получи 50. Друго съществено изискване обаче е изискването за това кандидатурата да покрива минимум 50% от точките във всяка една секция. Тоест, в секция релевантност, където имате 30 точки, трябва да получите минимум 15, следващата минимум 20 и така нататък. Какво означава това? Това означава, че ако вашето проектно предложение е получило много висок брой точки,
можете да изчислите. Например, ако във всички секции имате максимален брой точки, с изключение на една от тях, можете да получите, да речем, 74%, което е много висока оценка и в повечето случаи би ви дава достъп до финансиране, но не сте покрили критерия от 15 точки, да речем, във въздействие на резултатите, тогава ще отпадне цялото проектно предложение. Затова наистина е много важно добре да разписвате всички тези секции, да обърнете подходящо внимание на всяка една от тях, въпреки че друга би ви се сторила по-важна, така че да не пропуснете наистина възможност за получаване на финансиране на качествено проектно предложение, само защото един от компонентите не е бил достатъчно добре разписан. Може ли въпрос една, за да не мога забравя и после? Ами кажете, в принципа ще ви помоля после да бъдам. Кажете, зададохте въпрос. Казвате, че има 40% повече средства. Как ще бъде населението? Защото ти беше по секторни програми. Това означава ли, че всички проектни предложения, независимо да са полионарни, поведнали, ще бъдат... Не, има допълнително разделение вътре в рамките на тези средства. Аз споменах в началото, че секторът на висшето образование ще получи най-голям дял, около 40% от всички средства. Съответно, професионалното образование около 20% и прогресивно намаляване. Принципът на финансирането и класирането е следния. Всяка година Националната агенция получава някаква сума от страна на Европейската комисия, която трябва да разпредели в различните образователни сектори. Например, да кажем, ние бихме очаквали тази година около 20 милиона евро. Това все още е непотвърдена информация, не може да се каже със сигурност, които 20 милиона евро трябва да бъдат разпределени в отделните сектори на база на тези числа, които показах в началото. Т.е. поне 63% от тях трябва да се заделят за първият стълб, трябва едно, поне 23% за вторият стълб. Остават няколко процента, които могат да бъдат прехвърлени в зависимост от броя на кандидатурите и респективно броя на одобрените. А вече вътре във всеки стълб, в зависимост от образователния сектор, има допълнително разделяне, както казах, най-голяма дела на висшето, следващия на професионалното. Когато бъдат оценени абсолютно всички кандидатури, се изготвя списък с тях класирани по точки. И всички кандидатури, които са преминали минималния праг от 60 точки, се включват в списък за очакване на финансиране. Финансирането започва да се отпуска на база вашата оценка, като първи се финансира кандидата с най-много точки, след него следващия и така поред, докато стигнат средствата, с които разполагаме. След което останалите одобрени, но за които не са стигнали средства, се включват в списък с резерви. Тогава на база на това дали има списък с резерви и колко е голям той и на база на резултатите по другите сектори, след като се види какви средства остават в един или друг сектор и отново на база на правилата на програмата, може да се направи прехвърляне на средства и да се освободят нови средства за финансиране на тези кандидатури в резервния списък. Това най-общо е принципа за финансиране. Това означава, че аз съм кандидатствал с проекти от юни за учение възрастни, означава, че по точки ще се състезавам с проект Леонардо. Не, защото това е друг образователен сектор. Остава формуляра за кандидатстване за съответен сектор, когато подавате за други, вие подавате за други и се състезавате само с останалите за други. Защото в противен случай някои по-големи опитни организации биха изтеглили всички средства и биха позволили на другите да участват. Това беше от мен за сега. Надявам се да не съм ви отвлечил, но наистина са доста неща, като си опитвам да обърна внимание на всичко. Благодаря ви за вниманието. Тук може да видите кратка информация, как да се свържете с нас. Сега, доколкото виждам програмата, ще може да направим малко почивка, след което аз ще